навигатор Радко Ботов и Георги Кирилов Киров. Да видим сега какво се изкара и на Сергията и на какви цени. Денонощен магазин, новен лято е се зима, в магазина всичко има, само в този магазин. Денонощен магазин, реклама за този денонощен магазин. Касите са пълни, сбира ратовете джин. Че съм баме сини, сливи, зеле, баклава, шарена сланина, къби изворна вода, чубрица да фино при спагети с дърма, кремвирши, филе, елена, козе пастърма. Зрял фасул, зелен фасул, ювка, червен пипер, ябълки, домати, карантия, банковер, мащерка, бусилет, копър, къри, джинджифил, целина, канела, риганчочен, карамфил. Така става с лошите в България. Магазин, магазин, магазин. Който подава не така както трябва, отива там където трябва. Уважаемо жури, моля да видим вашите оценки. Ето, високи 10, 9, 10, 10 и 8. Кой даде осмица? Кой даде осмица? Динка, ти ли? Много си обран днеска в оценките. Сега да видим дали така добре ще се представят и като скорост. Готови ли сте? Ще помолиме оператора са махне, защото ще го забере надолу. Да не го отнесе. 3, 2, 1, старт! Сергията тръгна надолу. И има само един потърпевш. Да видим какво ще остане до финала. Второто препятствие е добре преминато. Както виждате, нито един артикул не е мръднал от щанда. Бяло са много добре закрепени. Кой разбира, тук се сма. Нека вашето представяне започне сега! Така, може да започне вашата презентация. Веднага се личи, че тази къща е взета с ипотека и с заем от банка. Хората не са на себе си. Може би това са хората, които ще разрушават къщата. Там сега ще идем, господин. Искате аплодисменти. Хубава, здрава битовна керамида са сложили. Е промокаема. Има наклон, покрива. С капандура. Виждам, че презентацията им приключи. Ще помоля журито за вашите оценки. Оги е първи. 7, 6, 6, 6, 7. Има публиката е недоволна. Според мен съвсем основателно. Какво казвате? Какво на Олимпиада? Някой каза тук нещо. Абсолютно основателно негодуват хората, уважаемо жури. Съмнявам се във вашата компетенция вече. Компетентност. Добре, готови ли сте? Fly the White House. 3, 2, 1, старт! Техни поддръжници пуснаха пушилка. Коминът да пуши. Нека да ги приветстваме. Летящата къща идва с червен пушек. Успешно преминато първо препятствие, макар и с изключително малка скорост. Нещо става в задвижването. Отбора се чуди какво става. Да видим презентацията. Презентацията, уважаемо жури, започна. Две ториадорки, пика мина. Отново две ториадорки развяват червен флаг. Пика отново. Ами, това е презентацията според мен. Това ли беше? Приключихте ли? Да. Хубава двучасова презентация, доволен съм. Ще имаме. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. 7, 6, 7, 6, 7. Благодаря ви.
А сега ще дам старт. Готов си? 3, 2, 1, старт! На тази кола не видях никъде кола за управление. Ти виждаш ли? Според мен този бик е леко разкостен по нови. Успя да мине първо препятствие, само си дигна задницата нагоре. Според мен много добро време до тук. Да.